след обещаното намаляване на ДДС на 9% при ресторантьорите и други сектори поискаха същото. От Българската асоциация за здраве и фитнес също настояват за диференцирано ДДС в размер на 9%, защото според тях са бранш, който ще играе голяма роля за възстановяването на нацията от тази епидемия. Те припомнят, че са били най-засегнати заради двумесечната карантина, защото дейността им е била забранена с заповед на здравния министр, като в същото време разходите им не са спирали. Производители и преработватели на плодове и зеленчуци пък смятат, че 20% ставка на данъка за храните прави неконкурентна продукцията им в сравнение с внасената от Европейския съюз и от трети страни аналогична стока. Тя влизала в страната често нерегламентирано, без ДДС, без документи, без проверка за безопасност от Агенцията по храните, твърдят замеделците, според които това е довело до практическо унищожаване на сектора и масова емиграция на хората от селските райони. В писмо до премиера Бойко Борисов те настояват, че намаляването на ставката за плодовете и зеленчуците няма да доведе до намаляване на приходите в бюджета, а само ще отстрани негативните практики за неплащане на ДДС и натиска на нелоялната конкуренция, оказван върху легалните производители. В същото време лидерът на НФСБ Валери Симеонов внесе друг законопроект за промяна на ДДС в парламента, паралелно с този на управляващото мнозинство. В него се разширява обхватът на 9% ставка в сектор туризъм. Предлага се тя да въжи за всички туристически услуги, не само хотелското настаняване и консумацията в заведенията. Това означава 9% данък добавена стойност да въжи и за туроператорските услуги, които в момента извън туристическите пакети начисляват 20% за единичните хотелски и ресторантьорски услуги.